В курса се разглеждат преди всичко 4 основни кръга от въпроси. Първият кръг въпроси е свързан с това какви активи се търгуват на финансовите пазари. Става дума за облигации, акции, държавни облигации, корпоративни облигации, ипотечни облигации, деривативни инструменти, какви са свойствата на тези инструменти, как те да бъдат оценявани, каква стойност имат. Това е предмета на първия кръг от въпроси. Вторият кръг въпроси разглежда това по какъв начин се търгуват тези активи. Тъй като търговията с такива финансови активи се поддържа от една доста сложна инфраструктура, която трябва да работи много добре и синхронизирано между различните си компоненти. И това е именно предмета на втория кръг от въпроси. Каква е тази инфраструктура, какви институции участват в нея и как техните действия се синхронизират, за да може така наречения капиталов и паричен пазар да работят гладко. Третият кръг от въпроси е свързан с това кой търгува с такива финансови активи. Става дума за банки, за инвестиционни фондове от открит тип, от закрит тип. Става дума за пенсионни фондове и застрахователни компании или индивиди, хора като всички нас, които са решили да участват на финансовите пазари. Кой участва най-активно на тези пазари, каква е мотивацията на хората и фирмите, които търгуват на тези пазари и какво е тяхното поведение. Това е третия кръг от въпроси. Четвъртия кръг от въпроси е свързан с това как различните възможни финансови активи могат да се комбинират в инвестиционни портфейли, как да се съставят такива портфейли и как да се управляват по рационален начин. Това са основните линии в курса по теория и управление на инвестициите. Предметът, разбира се, е в контекста и на други предмети, които се учат в нашия факултет. Най-тясно той е свързан с макроикономиката и с курсовете по пари и банково дело. Тъй като този курс, всъщност финансовия сектор на всяка една икономика се състои от банков подсектор, където са търговските банки, и небанков подсектор, където са други финансови институции, различни от банките, каквито са, да кажем, пенсионните фондове, застрахователните компании, инвестиционните фондове и други възможни финансови институции. Така че този курс допълва преди всичко курса по пари и банки, където се разглежда една част на финансовата система, банковата част, и от друга страна, заедно двата курса пък допълват курса по макроикономика, като дават картината на целия финансов сектор. Най-много този курс би послужил на хората, които работят или които ще работят в небанковия финансов сектор. Т.е. хората, които ще намерят своето поприще в пенсионни фондове, застрахователни компании, инвестиционни фондове, инвестиционни посредници. За тях този курс би бил от първостепенно значение. Разбира се, за хора, които работят в банковата система или на други места, този курс също би бил полезен.